мнозина, които се интересуват от изобразително изкуство, познават Стефан Стоянов като един от двамата българи, притежавали картинна галерия в Нью-Йорк. Ценителите на творчеството на Зураб Церетели пък са сигурни, че той е куратор на всичките му изложби в всички кътчета на планетата. Шейхът на Бахрейн, Рашид Ал-Халифа, се съветва с него, когато става дума да попълни колекцията си със съвременно изобразително изкуство. Е, как да не го покани човек в Друмомания? Здравей, Стефане, много ми е драго да си тук. Здравейте, маги, за мен е удоволствие да бъда при вас и да добър ден на вашите зрители. Пожелавам на всички да са здрави, а пък другото ще постигнем по някакъв начин. Да са здрави и да обичат изкуството и пътешествията. Това е мечта. Бре, не е ли малко сложно един така сложен път? Човек да тръгне от София, да учи в Париж, да стане брокер в Нью-Йорк и най-накрая да му стане нещо и да отвори художествена галерия. Ами то всъщност пътя ми е доста странен, тъй като аз съм учил в английската гимназия. Когато заминах за Париж, емигрирах в Париж, не говорих нито една дума на френски, освен мерси. Впоследствие обаче бях прият в Американския университет, където следвах международна бизнес администрация, така че има логика в развитието на кариерата ми към Уолл Стрийт. Естествено, младежка мечта, гледайки филма Уолл Стрийт, по това време с Майкъл Дъглас, а не Ди Каприо. Всички сме, голяма част, предполагам, от нас, младите хора, са мечтали да попаднат в подобна среда. Аз имах шанса след завършване да попадна в Нью-Йорк, да се ява на интервю и да ме приемат в една от големите брокерски къщи в Нью-Йорк. Работейки там обаче в продължение на 2 години и 8 месеца, аз осъзнах за себе си, че да, аз съм добър, понеже имам състезателен подход към всичко, което правя професионално. И естествено работех много, много усърдно. Минимума ни беше по 500 обаждания на ден на непознати. Но не беше това моето. Усетих, че има много манипулации. Аз съм везна, обичам яснотата и коректността в отношенията. И при една много драматична моя лична драма направих своя равносметка, че това не е, че не искам да продължа по никой начин. И въпреки това, че президента на компанията искаше да остана, аз реших да напусна. И си взех тайм-аут в продължение на около една година, което можех да си позволя. И започнах да всъщност... изкуството е с мен още от много малък. Винаги съм ме привличали различни жанрове, но някъде към... Мисля, че бях на 17 години, когато прочетох за първи път историята на един дилър на картини. Става въпрос за Амброаз Волар. Това нещо, тази книга специално ме накара да търся, да гледам изложби от много ранна възраст. И всъщност това беше основната ми мечта. Но някъде бях я поставил далеч-далеч във времето, тъй като нямам такова образование. Имам само 2 класа, които съм учил в Париж. Но пък за сметка на това винаги съм компенсирал и прекарвах много от времето си в музеите в Париж, което е една истинска благодат за окото. Да отвориш галерия в Нью-Йорк не е ли форма на лудост? Там е пълно с галерии, с начинаещи художници, куратори, галеристи и всеки се стреми да пипне славата. Ами, наистина е лудо сега в ретроспект. Си давам сметка, че наистина трябва да си луд, тъй като официално се водим около 5000 галерии на 250 000 артисти, които се стремят към тези 5000 галерии, а от тях да може би стотина са на топ световно ниво. При мен беше трудно входа в света на изкуството, тъй като отново нямам образование, нямам диплома за история на изкуствата и затова реших да създам един салон в къщи, в който курирах изложба на млади автори, които нямат галерии. Това продължи порядъка на 8 месеца, доколкото си спомням.
до момента, в който вкъщи дойде на едно от суаретата или матинета в някой случай, дойде известния фотограф Андре Серано. Това е автора на Peace Crisis и може би на втория най-голям скандал в сферата на изкуствата в Америка. След Робърт Мейплтърп и Серано, това са двете основни изложби, които са били закрити, затворени, цензурирани в Америка по различни причини, в случая религиозни. Той хареса това, което правя и всъщност ме запозна с собствениците на Кристин Рос галерията, която станах директор след 6 интервюта. Никога не бях работил в галерия, бях правил изложби, естествено вкъщи, дори в България в НДК като младо момче, но никога не съм менажирал галерия. Беше адски трудно, защото имах подчинени и трябваше да работя според стандартите на американската арт индустрия. Но горе-долу доста бързо първите ми две изложби като директор не успях нищо да продам, което адски ме притесняваше, но пък на третата се реванширах и продадох цялата изложба преди откриването на над 20 произведения, преди откриването на самата изложба. И оттам нататък тръгна името ми като един от апенка най-добрите млади директори на галерии. В тази галерия работих около година, след това се преместих за по-добро заплащане в също така голяма middle level, средно ниво, но пак топ 100 галерии и там трябваше да започна да реорганизирам самата галерия от А до Я. И всъщност там бяха първите ми успехи с New York Times статии и така нататък. Но в един момент, след около година, си дадох сметка, че може би е по-добре да направя големия скок и без особена финансова подготовка да открия собствената си галерия, с това, което имам. И така реших и направих, но не открих галерията си там, където всички очакваха, Челси или Сохо, където бяха събрани повечето галерии за съвременно изкуство. Я открих там, където е започнала истинската гранд история на американското модерно изкуство, а именно на 57-ма улица и 5-то авеню. Сградата се казваше New York Gallery Building. В него са показвали Полък, Ди Кунинг, Пеги Гугенхайм е правила изложби. Тоест, там беше всичко, за което съм мечтал да присъствам. Открих галерията и имах шанс. Всъщност, галерията открих в 2002-а. От първата ми изложба се казваше Peculiarly Pink, т.е. странно розово. Бях обиколил много студия. Това се случва след 11 септември и почти в голяма част от студията виждах тона цвета розов. А той е цвят, който има много интерпретации. И аз максимално се постарах да направя една еклектична изложба, която покрива и кича, и оптимизма, и секса, и така нататък, които са свързани с цвета розово. И се получи една много интересна изложба и имах щастието да бъда избран от Time Out за една от най-добрите изложби в Нью-Йорк. Fox 5 News направи интервю и оттам всичко започна така доста лудо. Следващата ми изложба беше в New York Times, третата ми изложба беше в Village Voice и така 12 години и половина, от които може би само 3 изложби не съм имал статии. Може би най-интересният ми успех критичен беше 2012, когато една от моите изложби беше избрана за една от 5-те най-добри изложби в Америка, заедно с Мома, Гугенхайм и Гагозиан, доколкото си спомням. Но това са мастодонти. Просто обожавам това, което правя и го правя, давам всичко от себе си. Звучи наистина много звездно в областта на изкуството. А как се запознахте с другата звезда, Зураб Церетели, който е скулптор и художник? Може би българската публика го знае покрай село Церетелево, близо до Пловдив, защото дядо му, грузинския граф, е участвал в руско-турската освободителна война. Но самия Зураб Церетели, който е наистина такъв тип колос, не е много познат в България, въпреки че точно във вашата Софийска галерия показахте негови картини.
Зураб, аз бях виждал много пъти на Армари Шоу, тъй като той е доста екстравагантно изглеждаща личност, плюс и неговата съпруга, която почина във времето, но те изглеждаха просто като някакви иконични същества. Бях забелязал. Шанса ми беше 2000-та година, когато ви разказвах, за което ви разказах за изложбата, която продадох изцяло преди откриването. Две от творбите заминаха за... продадох на Музея за модерно изкуство в Москва, който е всъщност Зураб е създал в Москва, предполагам, късните 98-ма година, доколкото си спомням. Може би греша, но мисля, че около 98-ма година създава този музей. В галерията на самата продажба реализирах с внука му Василий Царетели, който е директор на музея. С него не съм поддържал особен контакт, но 2017, ако не се лъжа, бях поканен за откриването на музея Гараж в Москва и тогава отново се срещнахме. Сприятелихме се с моите бивши партньори от One Gallery. Излагахме няколко пъти на московския панаир за съвременно изкуство Космоско. И оттам тръгна разговора с Василий. Той знаеше, че имам много контакти в Америка и Западна Европа и ме помоли да помисля как бих реформирал пътя на Зураб към Запада, тъй като Зураб се ползва с една любопитна репутация на много успял, но когато си много успял, си много критикуван. По ред причини. Не искам да коментирам, защото мисля, че е безсмислено. За мен са важни резултатите и това, което един човек прави. И оттам тръгна разговора ни. Аз реших да се заема, тъй като в кариерата ми в Нью-Йорк всъщност се състоеше от това да откривам таланти, да ги показвам на световното ниво, на световните изложения и така нататък. И оттам нататък те се формираха като мини-звезди, идваха огромните галерии, мастодонти, които ги крадяха от мен и аз трябваше да я открия поредните нови звезди. Добре, човек, за да може да открива нови звезди в едно модерно изкуство, трябва или да има някакъв талант, както примерно в модата, да предвидиш дали до година ще се носят мини поли или Чарлстон панталони, или някакво шесто чувство. Какво е от двете? Аз мисля, че е комбинация от много неща. Аз не вярвам, когато започна всъщност всичко да става толкова бързо и успешно за мен, аз не вярвах особено много на себе си, да ви призная честно. И доста дълго време съм си задал въпроса какво е това нещо и дори си спомням, че по телефона звъннах веднъж на брат ми, Бог да го прости, и казах: Боби, не мога да, аз Стефчо от Кнежа в Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс и всички тези неща. Той казваше: батко, ти винаги беше адски оригинален, още като дете, по начина, по който си поставяш шал, шапка и така нататък, просто ставаше различен, което не ми даде особено някаква гаранция за таланта ми, но във времето някак си започнах малко да се убеждавам, че всъщност имам талант, но всичко е на базата на много работа. Нека да не се заблуждаваме. Може би 1% отгоре Divine Presence, а другото е 99% са часовете, които човек влага, и няма друга рецепта за успех. Добре, а как пък един от шейховете на Бахрейн разбра за вашия подарък от Господ? Аз участвах на изложение в Бахрейн, в Манама, и бях, тъй като никога не бях излагал там, бях доста стресиран предварително и изчетох всичко възможно, което съществува по интернет, за страната, за хората, за начина, по който те комуникират, тъй като в различните арабски страни има огромни разлики и нека да не се заблуждаваме, не можем всички да ги поставяме в един кюб. И бях прочел за него. Всъщност, аз трябва малко да коригирам. Освен, че му помагам за колекцията, самия Рашид Ал-Калиф е един от 10-те, може би, най-добри автори, съвременни автори в целия Близкия изток. И всъщност
кога аз излагах, бях направил прекрасен щанд на Зураб Церетели и зрителите непрекъснато идваха и се снимаха в моя щанд. Предполагам, че някои хора си спомнят, тъй като излизали са и в българската преса снимки от този щанд, но беше много интересно, защото имаш много малко време за реакция. Първия ден е само за кралското семейство, то е голямо. Първо пристигат принцесите, главно жени, с няколко от принцовете, някъде около 30-40. След те бяха, които се появиха, а след около 2 часа пристигнаха шейховете. Пак една голяма група. Аз знаех как изглежда шейх Рашид Ал Калифа. Знаех, че е адски иновативен, интересен човек, но любопитното беше, че те всички изглеждат по един същи начин. Как го познахте? Ами не го познах. Така се случи. Не го познах, защото всички са с мустаци в тези одежди и е много трудно. А плюс това коронования принц отдели много време за разговор в моя щанд и аз водех този разговор и съответно нямах свободата да между тези 40 мъже да открия кой е шейх Рашид Ал Калифа. И всъщност последния ден на престоя ми в Бахрейн, аз знаех, че министър на вътрешните работи и министър на емиграцията, просто направих това, което съм се научил прекрасно от Wall Street. Cold call. Обадих се и се представих. Минах през трима секретари, мъже. И третия ми каза, че ако него го интересува, ще бъда извикан на среща. След 30 минути... Добре, какво му казахте? Здравейте, аз съм онзи на Зураб Церетели. Аз съм едиси кой, аз съм от едиси коя страна. Интересуваме неговото изкуство. За мен ще е чест да се запознаем. Много семпъл, но искрен... с искрено телефонно обаждане. И след 30 минути? След 30 минути се оказа, че ме чакаше кола и ме заведе в министерството, където се запознахме. Можеш нищо да не се случи, но се получи тая магия между двамата, която нали, между артист и автор и дилър понякога се получава. Той естествено ме разпита от до. Имаше между другото, което и до ден днешен съжалявам, много странни спомени от България, до да не навлизаме в детайли. Малко поне каже. През 70-те той и братята му, те са студенти, следват в Лондон и решават да направят пътешествие из Европа с кола и да стигнат до Бахрейн по този начин. И доколкото си спомням, историята е следната. В Сърбия, в Югославия или Сърбия, те си купуват най-прекрасните колбаси, но преминавайки границата, установяват, че нямат хляб. И според моите изчисления, всичкият този екшен се случва в Божурище или някъде между преди София. Те се опитват да си купят в хлебарница хляб. Това е 70 и някоя година. Има опашка. Те на английски се опитват да обяснят, че да проверят дали могат да си купят хляб, но тъй като явно никой, това беше моята интерпретация, никой не е говорил английски, ги наритват. И те са прекусили България... Гладни. Гладни, докато стигна до турската граница, си купили хляб. Това е историята, която той ми разказа. И аз до ден днешен, малко като бай Ганю, нося всеки път, му нося всякакви български кашкавали и сирена, ама ходя, разглеждам, опитвам, за да му занеса най-доброто и розово масло. Тъй като в региона розовото масло е на много почет, за разлика от нашата страна, която е основен производител, което е друг абсурд, който, ако можеш, обясни ми. Но просто в момента, в който му занеса розовото масло, той започва веднага да се трие и ми поръчва винаги, нали, от най-доброто и така нататък. Но адски се цени, а ние не го ценим. Добре, какво правите сега за... Точно за шейх Рашид Ал Калифа? Аз уреждам и изложби и го съветвам. Ние пътуваме заедно на световните изложения и аз посочвам авторите, тъй като той е много зает човек, той е на 69 години в момента, работи, изпълнява много функции в кралското семейство, в управлението на държавата, но твори, което е адски любопитно, продължава да работи,
вечер, нощем рисува, той е нощна птица. Модернистични картини? Значи много е любопитно. Той е перфекционист в техническото изпълнение. Той прави за себе си реалистични, но за света прави супер авангардни. И аз харесвам авангардното изкуство. Супер авангардни композиции, инсталации и така нататък. Аз много бих искал да го покажа един ден в България, но предполагам, че той ден ще дойде. Но вече негови творби са в български колекции, което адски ме радва. Но всъщност в момента точно това дискутираме, тъй като всичко се промени по време на пандемията и много от големите изяви продължават да бъдат отлагани. Аз мисля, че фокуса ми ще бъде за 2022. Работя за потенциална изложба в Флоренция, работя за потенциална изложба отново в немски музей, въпреки че той прави такава изложба. И естествено трябва да обърна малко повече внимание на Китай. О да, там пазарът е необятен. Той е необятен и там може би икономиката най-бързо се възстановява, тъй като те са по-дисциплинирани от всички нас, показаха го до момента. И ако може да вярваме на пресата, естествено, но тяхната преса. Но света е голям и вече не е само Нью-Йорк. В момента моите колеги в Нью-Йорк адски страдат. Голяма част няма да отворят повече галериите си, тъй като голяма част от колекционерите вече не са в Нью-Йорк, тъй като пандемията ги е разпръснала на всяко кътче по света, където има леко топло време, имат домове, а не са в Нью-Йорк. И всъщност усилията са огромни в нашата индустрия. И не само в Нью-Йорк, но от доста от известно време просто Нью-Йорк наистина е меката, но по-скоро като конкуренция и като пари, като средства, като търговия. Но интелектуално сме далече от мека и даже мислех до едно време, че Берлин беше тази за мене мека, но и там започва да става доста комерциално всичко и търся новата интелектуална мека, където да се заредя. Пожелавам да я намерите, обаче съм много любопитна. Вие съвсем скоро се върнахте от Манама, това е столицата на Бахрейн. А пък Бахрейн не е от най-предпочитаните туристически дестинации за българите. Разкажете малко повече от по-модерните арабски държави ли е, има ли и забулени жени, например, това много ме интересува. Значи трябва да си много консервативно семейство, но не са напълно забулени. Те са с... Със забрадка, покрита коса, но това е пак по-скоро по-консервативните. Бахрейн е, може би, най-софистикираната страна от региона, след това исторически е Шарджа и след това се подрежда другите. Бахрейн е една малка перла, която е непозната, тъй като е остров, тъй като е прекалено близка до Саудитска Арабия. Всъщност, туризма там е по-скоро от Саудитска Арабия. Има мост около 40 км от най-близкия град до Бахрейн и всъщност алкохол е разрешен. Те са много достъпни като хора. Аз съм бил освен в дома на шейха, съм бил в домовете на и други хора, което в Дубай не се случва, например, или в Абу-Даби. Самия остров е безумно красив, малък е. Естествено, има най-голямата военна база, което създава една цяла вечната професия е много добре разпространена на острова и саудитите също пристигат доста развълнувани четвъртък вечер в Бахрейн. Алкохол е разрешен и на всяка купона тече. Много красиво, без да е гъчканицата, лудницата на Дубай, която аз бях и в Дубай и сякаш нямаше пандемия. Да, хората бяха навсякъде с маски, където и да влизаш, ти мерят температурата, но доста бях натръни през цялото време, докато бях в Дубай, докато в Бахрейн. Беше много строго. Още на летището правиш PCR тест, стоиш заключен 12 часа в хотелската си стая, докато не излезе резултата от теста ти и тогава вече излизаш. Но една мини перла, която е непозната, за съжаление. Също българските туристи, забелязвам, че те имат някакви
специфични дестинации. Друго място, където съм се чувствал прекрасно и открих изложба на Шейк Рашид Ал-Калифа в Оман. Оман е невероятно място. Там съм ходила, страхотно е. Невероятно. И хората са толкова приветливи. Значи, бахрейнци може би мъничко отстъпват по топлота в отношенията с чужденеца от оманци, но това са двете места, където съм бил посрещан на воели. Чакам ви да разказвате и за Оман, тъкмо ще можем всъщност да си подаваме топката като пинг-понг. Много благодаря за този разговор, защото хубаво е да види човек, че един българин е гражданин на света и го прави с широта на душата и с спокойствие, с самочувствие най-вече. Това е Стефан Стоянов, галерист, куратор и дилър на изкуство. Много благодаря за гостуването му в Дромомания по здравната телевизия Код Хелт. Ние, българите, имаме една стара поговорка – «Трай бабо за хубост». Какво ли не са готови жените по света да изтърпят в името на красотата? Най-странен ми се вижда обичая на жените от племето Мурси в Етиопия да оголемяват долната си устна до толкова, че да сложат вътре цяла керамична паничка. Просто вярват в това племе, че паничката и долната устна са символ на плодородие. Когато момичето стане на 15-16 години, пробива долната си устна и слага вътре дървена тапа. Когато зарасне, започва да я разширява все повече и повече, поставяйки вътре глинена паничка. Кога ще спре, зависи само от девойката. През деня понякога, понеже са доста тежки, момичетата ги махат, но задължително, когато сервират вечерята на мъжа си, поставят паничката и стоят диванча праз, докато господарят им яде. Аз пък нямам търпение да свърши тази пандемия, за да направя голям шлем. Била съм при жените жирафи в Бирма, била съм при племето Палонг в Тайланд, чакам само да хвана самолета и да тръгна към Ангола при племето Ндебеле, които смятат също за висша форма на красота да удължават с метални пръстени шиите си. А защо е така? Вижте следващото видео. Всички сме ахкали пред снимките на жените жирафи, които удължават вратовете си с метални пръстени и сме ожалвали трудната им участ. Племената, за които символ на форма за красота и извисяване до Бога са безкрайните шии, живеят в Мианмар, Тайланд и Африка. За черния континент се съмнявам, но се оказа, че Падонг от Бирма и Палонг от Тайланд са изключително близки роднини. Просто част от народа пресякал границата в търсене на свобода, но от десетилетия преселниците продължават да живеят без паспорти и да се препитават от набезите на туристите, от продажбата на сувенири и подаянията на една фондация. Според легендата, първоначално жените слагали метални пръстени на шиите си, за да се предпазят от ухапвания на тигри. Друг мит раздипля, че племето произхожда от женитбата между дамски дракон и вятъра. Когато узнал, че съпругата му е бременна, богът на вятъра започнал да кръжи около нея, докато тя не родила пашкул, от който излязъл първият представител на племето. В чест на щастливото кръжене, палонките сложили на шиите си спираловидни пръстени. Друга версия твърди, че така ставали непривлекателни за вражески племена и се спасявали от робство. Факт е, че на принципа «трай бабо за хубост» травмират тялото си с по 15 кг метал. Не само около врата, ами на ръцете до лактите и под коленете. Рентгенови снимки, които могат да се видят и в селището на Акха до Чиан край, показват, че не толкова вратовете се удължават, колкото гръдният кош се сляга от тежестта. В началото изпитвах неудобство как ще оглеждам жените жирафи в естествената им среда, като питомци в човешки зоопарк. Те обаче бяха приветливи, тихи и ненатрапчиви в желанието си да продадат по някой сувенир.
първите си пръстени момиченцата получават на 5 годинки. Първоначално са широки 1 см и могат да се свалят. После, през определен период от време, добавят по още няколко. Почувствах се сюрреалистично, когато едно дете дотича от училище с модерна раница на гърба и метални рингове на шията. Въпреки тежестта, никаква къщна работа не им е спестена. Носят вода от отдалечен кладенец, хранят черни и космати прасета с мръсен поглед, тъкат на станове и не се жалват от съдбата си. Казват, че ако мъжът им ги хване в изневяра, просто реже пръстените и съпругата умира от бавно и мъчително задушаване, защото мускулите на шията й са атрофирали и не могат да държат главата изправена. С оскъдния си английски те яростно отричаха, но кое от двете не е вярно, не стана ясно. При възрастните жени жирафи броят на ринговете може да достигне 20-тина. Само металът на врата тежи до 6 кг. Поставянето на пръстени престава на 25 години или когато палонката се омъжи. В същото време и скелетът престава да расте. Най-дългата подредба на метални рингове е наброявала 25 метални пръстена и тежала 8 кг. Най-дългата шия, вписана в рекордите на Гинес, е висока 40 см. В последните години девойките отхвърлят традициите и свалят пръстените от вратовете си. Дори една 40-годишна дама се отказала от тях. В течение на няколко дни изпитвала дискомфорт, но после влязла във форма, а след няколко години шията й възвърнала предишния си вид. Докато сме на вълна разкрасяване и причудливи представи за хубост, да ви запозная с доктор Гуидо Маронати. Италианският пластичен хирург обикаля света като тренер за поставяне на лифтинг конци. Естествено, че има наблюдение и върху различните критерии в разните кътчета на планетата за женска хубост. Запитах го също така, има ли някаква разлика между представите на българките и на италианките? Доктор Маронати, вие пътувате много по света като медицински тренер. Yes, I travel a lot. I start to travel at the beginning only. Да, пътувам много като тренер за поставяне на мезоконци. Първоначално само в Италия, после в цяла Европа, а в последните години и извън нея. Бихте ли ни казали какви са разликите в критериите за красота в различни кътчета на планетата? It depends by the place where I go. For example, I went several... Наистина зависи от това в кой край на света сте. Например, работих няколко пъти в Саудитска Арабия и Дубай. Там пациентките са различни, защото те носят покривала, маски и търсеха мек, нежен ефект при промяната. В други държави не се притесняват да искат използването на по-сложни техники. Може би в Саудитска Арабия дамите са мечтаели да имат преди всичко красиви очи? Да, определено. Искаха и да им се повдигат веждите и клепачите. В Европа обикновено предпочитат повдигане на долната част на лицето по линията на челюстта. В други части искат изглаждане на шията, но без инвазивни процедури и хирургична намеса. Има ли голяма разлика в желанията на българките и италианките, когато става дума за корекции на лицата или на телата? Според мен българите и италианците си приличат много и затова няма големи разлики в критериите за красота и оттам в желаната промяна на външния вид. Обикновено българките не се боят толкова, колкото италианките от страничните ефекти. Затова моите сънароднички предпочитат да си направят няколко пъти по-леки процедури, докато вашите са сякаш по-смели и предпочитат да им се приложат няколко разкрасителни техники наведнъж и да преживеят 2-3 дни за възстановяване. Аз имах предвид, различават ли се критериите в резултатите? Например, по-плътни устни или големи гърди? Има различия при отделните държави, но не и между Италия и България. Поначало в Европа не виждам такива. Усещам ги, когато пътувам до Южна Америка, Саудитска Арабия или Азия.
В Бразилия всички ли се стремят да им изваят така наречените бразилски задни части? Там всички са луди на тема пластична хирургия и естетична медицина и не се боят от нищо. Също така се стремят към максимален резултат наведнъж и не се страхуват да се подложат на няколко интервенции едновременно. Бразилците не са като европейците, които предпочитат една терапия днес, друга след месец. Бразилците искат да имат ново тяло и ново лице с една операция. Ами азиатците? Имам наблюдение върху хората от Южна Корея. При тях пластичната хирургия също е много развита. Те пък предпочитат да придобият европеидни черти. При тях формата на очите е тотално различна от нашата. Те настояват за хирургична намеса, при която очите им да станат по-кръгли. И всички мечтаят да имат по-бяла кожа. Корейците едва дочакват да навършат 18, за да си направят ринопластика, да речем. Случва ли се пациенти да дойдат при вас със снимка и да кажат: искам да приличам на Ким Кардашиан, примерно? О, да, много често. Идват с изрезка от вестник или разпечатка от уебсайт. Нерядко мечтаното от тях лице е на човек с 30 години по-млад. Аз им казвам: не може да стане, аз съм просто човек, не съм магиосник. Всеки път давам най-доброто от себе си, но има невъзможни неща. Хората са различни, лицевите им конструкции също. И не е възможно да се вземат очите от Дженифър Анистън, устните на Анджелина Джоли и да се получи нещо различно от нелеп пачворк. Обиколили сте целия свят. Кое е любимото ви място? Австралия. Влюбен съм в това място. Времето е прекрасно, природата е невероятна, хората са забавни, любезни и приятелски настроени. И не е пренаселено. Австралия е много-много голяма, но няма много жители. Харесва ми, че има красиви места, които не са препълнени с хора. Но на мен ми допада да пътувам навсякъде. Една година специализирах и живях в Бразилия. Тя е моят втори дом и аз винаги с голямо удоволствие се връщам там. Прав е бил Марк Твен, когато е казал, че пътуването е пагубно за предразсъдъците и за ограничения мироглед. Надявам се, че днес в Дромомания по здравната телевизия Код Хелт сме разширили мирогледа ви до безобразие. Аз, Магдалена Гигова, ви чакам и следващата събота от 17 часа, за да продължим с пътешествията.